Здравейте, аз съм Павлина Николова и съм сертифициран бахов терапевт, правя лични консултации и обучение. И когато говорим за баховите есенции, много хора не знаят точно какво представляват. И ето тук стоя зад мен е една бахова есенция, това е Орлов нокът. Вчера или завчера беше 1 юни, ден на детето. Имаше много постове във Фейсбук, хайде да се припомним какво е да се дете, какво беше, толкова хубаво беше. Баховата есенция Орлов нокът помага, когато човек изпадне твърде дълго време в носталгия по миналото и миналото измества сегашното. Когато не можем да се насладим на радостта, която може да ни носи от настоящето. И човек може да каже, аз искам да си живее с миналото. Но ето се сещам за един случай, в който една дама си беше изгубила кучето, а то беше починало и всъщност започна да вдига кръвно, без да има такива нарушения, по принцип, след загубата на това куче. Много неща се промениха в нея. И след приемането на тази есенция, нещата се върнаха в собствения си ход, естествен на развитие. Хани Сакъл е прекрасна есенция, която също може да се ползва и при деца, когато идва ново, следваща рожба в семейството. Когато нагласта на детето, много често казват, че това трябва да е свързано с завист, с омраза към новия член, но понякога всъщност може да е не ревност, ами точно носталгия по това старо време, в което детенцето е било единствено и само на него са обръщали внимание. Съвсем скоро предстои курс в Пловдив, така че ако искате да научите този език на цветята и да помагате на себе си и близките си, можете да се свържете с мен на месенджер или да видите на сайта houseofbach.com. Чао!